Здравейте! Добре дошли на нашия сайт Учи лесно, онлайн курсове за деца по английски язик. Тук ще намерите курсове за деца в предучилищна възраст или начинаещи, които сега започват своето обучение по английски язик. Нашите курсове съдържат по 8 видеа, като идеята е да се ползват един месец по 2 видеа на седмица. Разбира се, вие може да прецените кога да ползвате видеята, според потребностите на вашето дете. От датата на закупуване ще разполагате 5 месеца с курса и можете да го ползвате както желаете. Аз препоръчвам детето да гледа уроците по няколко пъти, докато усвои материала и след това да преминава на следващия урок. Тук съм написала някои неща, да не пропусна нещо. Така, всеки месец ще пускам по нов курс до края на месец май, когато приключва учебната година. Който си закупи всичките курсове, разбира се, накрая ще има награди и изненади. Уроците са лесни и забавни. В тях използвам моите помощници Бен и Мери. Всичко е под формата на игра, така че да бъде забавно за децата. В различните уроци има песнички, има стихчета, има загадки, също така рисуване и други методи, които са успешни при обучението на деца. Планирам в бъдеще да направя курсове и за по-големи деца, както и за родители. Също работя по помагала по английски язик за всички възрасти, тъй като смятам, че те са ограничени на нашия пазар и имаме нужда от тях. Също и книжка, която е подходяща за деца от начален етап с кратки разкази на английски язик. Така че ще се развиваме заедно и вие и аз. Благодаря ви, заповядайте, ако имате някакви въпроси, съм на разположение по всяко време. Благодаря ви.